не спира да идва врсјака. Суртин од различни коли, еј господине чуј те, аз сум номер едно, вие кога? И ще спирате да облечете роклја. Раха, много сте прост, когато става прост. За думите си хай, добрия господи. Да, точно така, всички сте најдобрите учители. Нямам думи, в живота има бедни и богати. Има много шматки, има тарикати. В ПГ татво всичко се намира когато идваш Сутрин да мириши с устата на Зафирова. И какво да кажа, не дъвчи орбита, яде всичките вавлата. На кака деморени вавла, специјално Мариновска, всички сте прасофирото. В живота има бедни и богати, има много шматки, има тарикати. В ПГ-та всичко се намира когато идваш сутрин да мириши с устата на Зафирова.